здравейте, драги зрители! Ние снимаме клип с Бошко в Майнкрафт. Това е друг клип, Бошко снимам. Песента може да се чуя, но колко държам. Виж, заемаме ли се? Чакай малко си дам да влогиш. А колко тъпчи, братче? Ей, бай! Тук някакъв комар има у нас. Тук ли си биеш? Да, бе. Аре, бе, шо ли комар? Аре, почвам и спереше. Значи да влогиш. Той аз имам много кабелсон в момента, че... Давай, вземи си за тебе, бе. Взимам, бе. 4 стака. Тук ще качвам. Тук биеш. Да. Тук до мен хвърлям ти кабелсон. Не скачи. Къде си толкова с кабелсон, бе? Имам още в мен 2 стака. Остава, бе. Ти голямо това. Аз не мога поставям, брат. Така ли? Чакай. Не мога, бе. Да. Мога. Можеш ли? На майната си, чай. Ангеш, не си чупил килима. Трябва ли? Да, ела при мен. Идва да се качваме. Сега се го щупи и се качваме. Но Геш, тук цялото няма го правим тази, знаеш. Ще има и тераса. Ще има, значи ела тук са. Ко? Откъде започна, Геш? Това цялото ще разпредаше и тук. Димик, тази щата да продължа ли, Геш? Да, ти прави къщата. Ти прави къщата, да. Това да го продължа, така ли? Да, аз ще направя тук тераса. Първо стълбището да направим. И ще го издигам пак нагоре, нали? Да. Колко блока нагоре и от едното, Геш? Не я знам. 4 блока, ако искаш. Не може. Демек 5 общо. Бах, че ако стълбище им не си е. Знаеш кое ако стълбище направи? Сега и Викито би трябвало да ми се обадя. Викито би трябвало да ми се обадя, ама хора ще спра клипа на пауза и ще се върна докато такова. Построим нещата. И такова сега хора, отново сме тук. Виждате. Да върна. Опа. Тя чекала стона, няма нищо. Геш, вече направих масчика и стол. Така. Направо ще... Тук още една. Общо 4 да са. Кито ми звъни. Чай ще добавя, къде ще добавя. Готов. Мега краб. Коста хора, при нас е и Викито вече. Вики, ще кажеш ли хай на YouTube? На кой? На YouTube. Хай. Вики, щяхме да заместим там при вас, ама имаше един апартамент, там се продаваше, ама не ни хареса много. Където... Къща ли? Близо е до блока, ама на първия етаж. Ага. Пък и прилича на... Айде там. Ще снимаме.
Дайте там не са, как ти кажа, всички са пълни мизерници там. Иначе е голям колко два ще. Аз май го нямам. Геш, Ще го правиш ли, че снимам? Геш, админът ти написа крани. Каква е картинката на този сервер? Диамантен. Вече пише Омега Крафт. Имам право. Ние там нямаме ли къща? Да, нали, дето... Аз сванах евента някъде. Че малко. Вики, добавена ли си в прека? Да, май. Хора, вие виждате ли си вашите скинове? Да, не. Да. Споко, бък е, споко. Надявам се. Вие ма бяхте... В рейса ли си или не? Уж бях, бе. Савай. Аре. Виж тук ли си? Да, бе. Опа. Отново вик. Да. Чай, геш, тук става някакъв бък, ще излезне и пак ще влезне. Готово бе, добавите. Проблема е, че не ми показва на мене. И си пиша скина и ми излиза някакъв обикновен. Той долу. Това е бък и аз като слезнах беше така. Да, и на мен беше така, после се оправя. Добре. Чай, че тук не знам къде. Геш и там да знаеш, че са 3 столчета. От последната маса и това. Ма геш, вие нали ме бяхте добавили, нали те ви подреждахме честовете даже. Да, добавена си, бе, точно. Значи това е някакъв бък. Аз и сега пак го написах и писах, че си добавя. Хора, спре клипа на пауза и като сме готови с това ще се върнем. Кой става хора, тук сме чупим една камина. Помога ли? Ето им камерата. Чай, че ще падна долу така. Запълваме. И почти сме готови с чупенето. Пола може да не го чупим, бе. Вики, бащи бърза кирка има. Да. Виж каква кирка. Да. Efficiency е много breaking, е много fortune. Аре, бе. Кой викаш, Вики? Се върнем за малко чупим камината. И кой става хора? Само ще да взема. И хора, това беше от нас. Ще се върнем утре, сигурно. Баба.